Революционна вълна залива социалната мрежа. След като куп звезди на шоу-бизнеса и световни политици избраха Фейсбук, за да лансират идеите си, това направиха и някои възродители на българския дух. Така в социалната мрежа се появиха профилите на Христо Ботев, Стефан Стамболов, Васил Левски, Захари Стоянов. Руслан Трат е човекът, който стои зад профила на Христо Ботев в социалната мрежа. Той е наполовина българин, наполовина сириец. Идеята му е да информира и да вдъхновява сънародниците си в далечна Сирия. В части от арабския свят в момента е много актуална революционната тематика. И подобни личности са, как да кажа, те са актуални за други части на света. И примерно за мои приятели в Палестина или в Сирия или в Египет, един такъв човек е вдъхновяващ. Аз ще разказвам колкото мога за делата, също какво се е борил, за какво се е борил. В редица арабски страни българите имат много имам високо мнение за тях. И хора като Левски и като Ботев са символи, защото те са революционери. Идеята се разраства и днес виртуалното пространство на Ботев се превръща в поле за разгорещени дискусии между неговите над 64 000 поддръжници. Ботев е бил модерен и за времето си. Тоест, той е напълно актуален в днешно време. И идеите, които той споделя, спокойно могат да бъдат приложени днес. А той е човек, борил се за независимост на държавата във всеки един смисъл на тази дума. Със сигурност модерният начин за лансиране на Ботевите идеи онлайн жъне успех. Не така обаче стоят нещата с книгите на революционера. Наша справка в Софийска градска библиотека показва, че само 5 души месечно прочитат написаното от Ботев на хартия. И ако се върнем пак към профила на революционера, ще видим, че дискусиите могат да бъдат принизени и до доста по-прозаични теми. Тези битови проблеми, злободневни, ежедневни неща, които хората коментират за цените на горивата, за ниските заплати и пенсии и така нататък, са много важни за всички нас, касаят ни, но не и на страницата на Христо Ботев. И въпреки, че Фейсбукът на Христо Ботев поражда противоречиви мнения, най-важното е информацията, представена във виртуалното пространство, да е достоверна, защото, както е казал той при живе, истината е свята.